Отключена ли е колата? Да, отключена е, добре. Дай да видим сега хондаки са отвътре. Гледай. Това са някакви пак изпълнения тук. Какво са отцапали, бе? Леле, майко. Иначе, харесват ми тия скоростни лостове, между другото. Изглежда се едно на самолет такъв скоростен лост. Изглежда доста яко. Като за Honda, всички Honda тук са някакси нагъчкани. Всичко е доста сбито, не е някакси широко. Ето и скоростния лост. Някакси ориентирани са повече към шофьора. Там жабката ще я погледна от другата врата. Я малко сега да видим отзад. Добре, тук какво се е случвало, бе? Мухъл? Не е мухъл, не знам какво е това, странно е. И по вратата го има... шибидахче. Не знам днес, защо не ги виждам тия шибидахци, бе. В принцип, очите ми само за там са. Ето вижте какво става в багажника, понеже не мога да го отворим. Има някакви резервни части ли, бе? О, стъкла. Not good. Тук какво става? Нямаме данни. Бре, ти от стъкла откъде са дошли в крайна сметка?